Мои стихове. Ганьо, цъвула се изуй. Гано, наметено не плюй. По небето облаци пълзят. По земята хората лазят. Чакат, молят се за по-добро, но не изпускат своето зло. Малодуши, болка, страх, равнодушие, стрес, грях. Всички ти пороци зли са в душите уж добри. Най-добър си, що мълчиш. Понасяш всичко и търпиш. И молиш се на Господ Бог. Чакаш на готово помощ. Строг към другите си, не към теб. С душманите си мек, отстъпчив и простоват. Наивняк и глуповат. Смееш се на своето тегло, пиеш, пушиш, секс, легло. Дори децата си оставиш на улицата да ги учи. Бави Господ всичко той, Ганьо, цървула си изуй. Гано, наметено не плюй.